Здравейте хора, аз съм Тушвете Ви и както виждате играем GTA 5. Днес съм се захванал да намерим духа, който се намира на една планина в играта и да ви разкажа малко повече за него. На кой принадлежи, можете ли да го чуете, къде може да го намерите и кога, така че останете с мен до края на видеото, за да разберете повече. За този дух в играта си има история. Хората си мислят, че това е кървавата Мери или пък някой друг известен призрак, но не е така. Този дух в GTA 5 си има собствена история и ще ви разкажа за нея. Призракът принадлежи на момиче на име Джулейн Кренли, така мисля, че се произнася. Поправете ме, ако греша. Съжалявам, тук ако лагва нещо в играта, това е просто заради програмата. Аз докато игра не усещам лаг, но после като си прегледам клипа, при повечето случаи има лаг. Но все пак да, принадлежи на момиче на име Джулейн Кренли. Нейният мъж я е бутнал, докато се разхождали, се катерели планината на някаква разходка. И той просто я е бутнал. Мъжът ѝ се казва Джок Кренли. Джок е изписано с кръв на скалата, която тя умряла, по-късно ще ви покажа. Може да го потърсите, Джок Кренли, ето тук в интернета. Сърч и пишете Джок, само ето както напишете, ще ви излезне Джок Кренли. Той е някакъв известен тип. Не знам точно с какво се занимава, каскадьор ли е, актьор ли е, въобще не знам. Тук може да си прочетете какъв е. Смята се, че той е бутнал жена си от скалата и тя жена му си е написала там, нали, дух е написала Джок с кръв. Така че той я е бутнал, но полицията не е имала достатъчно доказателства и не го е задържала за дълго, пуснала го от затвора и в момента той си е на свобода. Не мисля, че може да се намери той някъде из играта, но както казах, да, духът може да се види от 23 до 12 часа, така че нека побързаме и ще спра на пауза докато стигна до там. Та наложи се да мина от друг път, така че ето ме тук при някакви лагери, духът трябва да се появи някъде там горе, така че ще запътим на там. Само да ви кажа нещо важно за локацията, на която в момента се намирам. Тук точно този лагер, точно този мисля, че беше, за през нощта е изоставен. Тук през деня идват хора и да, просто къмпингуват, но през нощта тук няма живо пиле. Ето този лагер до сега имаше хора, сега изчезнаха, просто се махнаха някъде. И тук може да чуете писъците и като дойдете тук, когато духът се е появил горе, като дойдете тук при лагерите, може да чуете писъците, които... Просто не ви препоръчвам да ги чувате, но аз съм се задължил в това видео да ви ги покажа и да може да ги чуете. Но така, нека се отправяме вече с бавна скорост към върховете, за да видим и самият дух. Така, вече сме на мястото, от което трябва да видим духът, като се появи. Той трябва да се появи ето там, между този храст, ето тук отгоре някъде, където посочвам с снайпера. Гадното е, че може да го видите само с снайпер или с нещо такова. Но да, ще се опитаме днеска да го видим и от по-отблизо. Мисля, че като сме с пуснат мерник, можем да се приближим колкото си поискаме. Така, може да видите къде се намирам в момента, за да знаете откъде може да видите духът, да. Трябва да гледате на там задължително, защото ще се появи там. От тук се вижда се и този морския фар, така че по него може да се ориентирате. Зад мен има една платформа, тук е черния път, някакъв черен път из планината, така че просто ще изчакаме и ще видим духът. После ще отидем и на място с лагера, където преди малко ви казах, че може да чуете писците и ще ги чуете, естествено. Но така, нека изчакаме докато стане 11 часа, след което ще локна времето, за да може да поразгледаме духът малко от по-близо. Така,
в момента е 22:50, остават само 10 секунди, докато духът се появи. Мисля, че ще можем да я видим от тук, да, от тук, но ще се опитаме, както казах, и от по-близо. Така, 5, 4, 3, 2, 1, ето я! Ето я, тя се появи, както виждате, ето там в далечината. Сега ще видим със снайпера. Ето я, ето го духът. Вижте, около нея се въртят някакви частици. Долната част е размазана, лицето е някакво много страховито. Но нека проверим, както казах, че името на съпруга ти, който я е бутнал, е изписано там. Така че нека проверим дали наистина го пише. Аз мисля, че го виждах със снайпера. Така, мисля, че това е максималното, до което можем да се приближим до нея. Мисля, че ще изчезне, ако се приближим повече. И съжалявам, че като казвам буквата П, нещо става с микрофона. Но забравих бързо да с чит менюто трябва да локнем времето. Ето Clock Pause, за да не изчезне и да можем да я разгледаме. Може да ме наречете читър, но това го правя за клипа, за да може да разгледаме малко повече клип. Да, духът, извинете. Ето я, от тук вече изчезва. От тук се появява. Ето тук се появява и по-натам вече изчезва. Но мисълта ми е, че ако се опитаме така да ходиме, пак изчезва. Да, исках да опитам, мисля, че нямаше изчезне. Нека видим със снайпера дали става така. Ако ходим със снайпера до нея, тя не изчезва. Вижте колко е страховите отблизо. Тя е някаква 2D фигура. Да. Не можем да я убием, нищо не можем да я направим. Тук се намира, ето го и кървавият надпис. Дай ще си го снимам с камерата. Да, тук. Да си го имам в галерията. Ето го, пише Джок. Не толкова ясно, но може да се види какво пише на надписа, да. Пише Джок, както казах, Джок е съпруга ти, който я е бутнал по този склон и докато са били на разходка и просто е умряла. Та така, вече го видяхме подробно, така че да отидем и да чуем нейните писъци в близкият лагер. Ще се върна като отидем там. Да, ще спра на пауза пак. Така, ето ни при лагера, не знам дали има някой, защото виждам, че има джип и запален огън, но ще се приближим и ще видим дали ще чуем писъците й. Така че слушайте внимателно, аз няма да говоря. Ето за този лагер там. Там ще отидем и ще се чуе 100%, така че слушайте, хора. Не знам дали вие чухте нещо, хора, но аз определено чух нещо. Пишете в коментарите дали сте чули. Но да, това ще бъде всичко за клипчето. Надявам се да ви е харесало, да сте разбрали историята на този дух и да сте разбрали той на кой принадлежи, защо умрял и да сте чули, дано сте чули писъците му, за да сте си наясно. Но ако не сте чули, ако не сте ги чули, може да дойдете тук във вашата игра и просто да ги чуете покрай 12 часа. Виждате, сега един човек има там, а докато бях там, нямаше никакви хора. Къде пък се взе сега там човек? Видях човек. Може да бил още един призрак. Кой да знае. Да, това беше всичко за сега. До следващия път. Чао!